Всъщност, много мъчно се пише за тази част от историята, която все още в нея има живи участници. Мъчно се пише за партизанско движение, за съпротивително движение. До Стамбулейски няма проблем. Там всеки може си пише каквото си иска и не мога да говори. Но тук нещата стават изключително сложни. И много противоречиви. Тук намесват се емоции, намесват се пристрастия, намесва се смисъла на живота на повечето от тези хора. Пример. Пример Гешев и неговото съществуване, да речем. Един изключителен човек, представен от изверг, звер до пръв приятел и филантроп. Мъжно може човек да отсее точно какво е бил. Между другото, той е от тази махла, от къде сме ние. Къщата му все още е запазена. Намира се на Ботев, много близо до площад Македония. Ботев, като ти отим, не помня кой номер, мисля 49. Една малка, много симпатична къща, срезана и така оставена. Ще я познаете, до нея има секшоп. Че в нея след секшопа къщата. Та... Защо той е неизследван в историята ни? Отговор е един. Едва ли има два отговора, но отговор е един. Твърде много хора, които може би още са живи, са вързани с неговата личност. Каква е била ситуацията, в която той работи? Две думи за него. Значи, той е бил масон. Както цялото правителство, така и той. Освен, че е бил масон, не е гледал с лошо око на евреите. И това прави немските власти, които и тук присъстват в България, тайни и явни, да не гледат на него с много добро око. Всички глупости, които се говорят за връзките му с немското разузнаване, са плотна измислица. Второ, той е бил изключително близък, много близък приятел с царя. Борис не го е лансирал, по никакъв начин не го е изкарвал напред, но той е бил човека, на който той е разчитал и имал нужда от неговата помощ и подкрепа. Говори се, без да може да бъде потвърдено, просто тая част от архивите няма, че преди да заминат за... преди Борис да замине на срещата с Хитлер, фаталната среща, двамата отиват при Сталин. Срещата с Сталин трае по-малко от 2 часа, летат самолет, прибират се обратно, никой не разбира, те са били двамата. Само той е... Само на него цар е имал доверие. За те почти. Сега измишлятини, какво са говорили със Сталин, защо са отишли и има ли се причина да го направят. През това време България влиза в гражданска война. Част от историята, която е силно изопачена и до ден днешен, не знам защо, историците, които са професионалисти в това отношение, трябва да излязат и да кажат да, че България, за разлика от другите страни, където имаше партизанско движение, насочено срещу окупаторите, в България, в прокламацията на Централния комитет, се каза, че тя се бори против правителството. Тоест, ние сме гражданска война, такава, която има в Испания, която има в Гърция. Не е нещо различно.
Не наричаме този период гражданска война. А тя е пар екселанс гражданска война. Значи тук няма окупационен корпус, няма завземане на територии. Обратното. В условия на гражданска война мерките се крути от двете страни. Това, което той е направил, е да определи кои са решаващите фигури в войната от страната на противника и да ги неутрализира по начин, по който той може да го направи. Има една такава недоказана теория, че той в крайна сметка е бил агент на КГБ. Мъчно мога да го повярвам, макар че има неща, които които говорят за такава връзка. Може да е съвсем случайно, просто да е съвпадение. В партийните архиви не са оставени документи, които да изясняват какво се е случило или са унищожени. Едно от двете няма как да ги... В не особено научно издържани статии след 9 септември се говори за десетки, стотици комунисти, партизани и така нататък. Има, разбира се, спаргошници, които казват точно за какво става дума. Става дума за няколко хиляди, 6 хиляди кусов партизани. Някой казва 9 хиляди, добре, 9 да са. И комунисти около 30 хиляди души. Тоест, когато той оглавява отдела за държавна сигурност, това е първи отдел, който се бори с противниците на властта, политическия отдел на полицията, срещу себе си има точно определен враг. Има партизани, помощници и нелегално. Успява да си създаде карта, която да му казва кой къде е и какъв е. И успява да вземе на своя страна повечето от ръководните кадри. Това казано сега не е престъпление, но казано преди 10 ноември можеше да ти коства и също и главата дори, защото подозрението пада към върховете. Знаеме унищожаването на партизанските отряди. Те са. Но почти няма партизански отряд, който да е значителна сила и да не е бил ликвидиран. Двата процеса срещу членове на Политбюро. Провала на подводниците и самолетите. И така нататък. Сега, как той е имал информация за това, кога ще дойдат подводничарите и кога ще скачат самолетите? Няма как да го докажем, но какъв е случая, че в историята на БКП това е описано като действие на заграничното бюро, това, което е в Москва. В същото време се говори, че заграничното бюро изобщо не е знаело за акцията. Не е техна работа, а е действие на КГБ. Предадени в момента, в който се научили за какво става дума, си избили. Тоест, информацията, която на него му е трябвало, за да пази държавата, той е получавал директно и не е имал опасенията, че може да сбърка. Твърде много хора са зависели от него в този период и са продължавали да зависят и след това. Че в глупостите, които сме свикнали да четем, пише как на 9 септември той тръгнал с една турбичка да бега през турската граница, там го фанали и го застрелили.
Човек, който знае какво става всеки час, кой къде се намира, който знае на 5 септември, че Русия ни е, т.е. Съветски съюз ни е обявил война, който знае партизаните къде са и знае за какво става дума, ще тръгне с турбичка на 9 септември да бега през турската граница. Абсурди. Пълни. Няма гроб, няма данни да е ликвидиран или убит тук. Твърди си, че в Америка е бил, твърди си, че в Германия е бил. Една от конспиративните идеи каза, че КГБ са си го прибрали след това като много ценен кадър, който е знаел ръководителите, новите български ръководители, какво представляват. И е можел да каже това, което съветските братя се интересуват да знаят персонално за всеки от хората. Колко е верно това, лично аз не го вярвам, но е възможно. Той организира няколко акции, освен акциите на разузнаването, той е бил и доста така подготвен в контрразузнаването. Че ролята на контрразузнаването е да определи действията на неприятеля по отношение на това, което паси. Обикновено контрразузнаването е приоритет на войните, защото там е по-силно, но и в политическото разузнаване би могло то да се използва като принцип. Тогава, в годините, в които той е управлявал политическата полиция, голема част от заможните български евреи започват да напускат страната. И това не е ставало без негово знание и участие. Много от тях са били комунисти. И са пренасили сведения като търговци, като бизнес партньори, обикновено до Турция, до щабовете на противника. Твърди се, пак не може да бъде доказано, може би, или ако има някой жив, който да го разкаже, но може и да няма такъв, че той ме давал сведения. Тоест, контрразузнаването е получавало това, което той иска да му бъде предадено, за да знае за какво става. В негови изказвания, които са запазени, слава Богу, той каза, на мен ми се падна най-лесната работа. Аз се занимавам само с комунистите. Те много обичат да се издават един друг. И дори да не ги търсят, идват да ми кажат кой какво е свършил, за да мога да го знам. Те си ограничен контингент. Че докато престъпният контингент в страната е много по-голям и много по-труден за оставане, тук той се занимава с нещо, което лесно е можел да стави и да постигне успех в това отношение. Понеже бил скромен човек, че той не е работил за пари, това не го е интересувало. Явно е имал удоволствие от той, което върши. Вероятно начинът, по който го върши, също му достава удоволствие, защото тая игра на криеница, на котки и мишки, на това да знаеш какво знаеш за онези, пъте да не знаеш, че ти го знаеш за тях, да арестуваш който искаш и да унищожиш този, който ти пречи, и да потупаш по рамото този, който е. И царят зад тебе през цялото време, значи до рамото на царя. Та, била много интересна личност. Не знам какво може да се възстанови. Обикновено за тези хора те и не остават след себе си писмен спомен, който може да бъде възстановен. Няма как
режима след 9 септември до преврата 10-ти, да гледа с добро око на него. Значи той все пак е бил този, който ги е издирвал и ги е пращал на бесилката. Не е подписвал той заповедите, но това е било достатъчно да посочи кой трябва да отиде. И той е решавал, той малко така в ролята на Бог е влизал, защото той решава, ти ще останеш ли жив или няма да останеш жив. Ще те набият ли в само или ти ще излезеш. Той твърди, че работата му се улеснява от непримиримата връжда между нелегалните в България и тези, които са извън България. Ако почваме да четем страница по страница историята след 9 септември, наистина има такъв антагонизъм. Тези, които са тук, с тези, които са там. Тези, които са тук, също се делят на две основни категории. Едните са тези, които са били в затворите и тези, които са били в гората. Че между партизаните и политзатворниците също има много силен антагонизъм. Той се проявява и по-нататък в ръководството на държавата и органите, които идват да управляват и кой кого избира, защо го избира, как го назначава. Историята с Трайчо Костов, с Тодор Живков, с кой ли не от тех, и Вълко Червенков и всички останали. Това му е помагало да си върши работата добре. На нас ни се представяше като една сплотена, опичаща друг армия от леви последователи и така. Историята, истината е много далече от това. Така погледната биографията му или това, което е вършил, той не е несимпатичен човек.